Така, сега, време за една екстремна среща. Репортерът Камен Лисички е при двама души, в чието вени тече не кръв, а бензин. Това са Крум Георгиев и дамата, която оставя силният пол да й диша праха, Ива Тодорова. Двамата пребориха конкуренцията в една оспорвана и луда надпревара на 4 колела. Повече ще разберем сега. Здравей, Камене! Здравейте, здравейте, колеги. Да, намираме се тук в индустриалната зона на Костинброд, където буквално преди няколко дни се проведе състезанието шоу Луда надпревара. Аз съм тук заедно с организатора. Кажи ми всъщност какво се случи, Илко? Здравейте! Ами, освен че първия ден ни валя така един хубав дъжд и въпреки това се радвахме на една доста голяма посещаемост. Това, което се случи е, че отново имаме победител жена, нали? Тази година са, сега на първото събитие са двама победители в клас модифицирани автомобили и клас токови автомобили. Другото, което се случи е, че значи, при нас е едно изживяване, т.е. ние сме едно шоу за цялото семейство, за децата и техните родители. И иначе казано, това, което се случва при нас е, нали, идвате и виждате една реална ситуация, ни удари и така нататък. В момента и нашите зрители виждат кадри от събитието. Така, да, нали, нашето събитие с едно послание, което е спря гестът по пъщата ни един от нас. И обикновено задават въпроса е как там блъскане, агресия, не знам какво си, така нататък. При нас идеята не е да си щупиш главата, това всеки мога да направи. Идеята е да оцелеш. Дали ще ги избягваш ти удари, как ще бягаш от тях, нали, така нататък, вече всичко зависи от задкормилното устройство. И разбира се, имаме професионални каскадьори от страната и чужбина и като цяло това е едно зрелище за сетивата, едно зрелищно усещане, нали, нещо, което в България мога видите само единствено при нас. Да, има сблъсци, брутални, хвърчат ламарини, обръщат си коли и така нататък, но това е част от шоуто. Разбира се, за цялостната безопасност. Ние сме се погрижили с много неща. Има правила и регламент с 37 точки, които съм ги правил 2 години преди да почва да правя това събитие. Одобрени са от Фондация за безопасни моторни спортове Георги Анакиев. Аз не успях да дойда, между другото, на шоуто, но ще имам ли възможност да му се наслади отново? Да, разбира се. Следващото ни събитие е 16-17 юли в град Перник. И гранде финале е 24-25 септември, София околовръстен път. Симеоново се води, но на самото околовръстно някак. Близо ми ще дойде. Близо е, да, ще се радваме да дойдете. Нали, както за малки и големи, нали, това си едно доста яко изживяване. И няма как да не те оставя за момент, за да обърна внимание на това красиво момиче. Всъщност ти си втората жена победител в Луда надпревара от 3 години насам първата. Как се случи изобщо? Как се записа? Ами аз участвах в екипа на Имен Барбар Шоп от предишните години. Мой приятел беше автогладиатор и сега реших да покажа, че не само мъжете могат да бъдат шофьори, реших да докажа, че и жените също са опитни водачи на автомобили. Понеже е интересно цялото това нещо, реших да участвам и аз. Беше ли трудно? Имаше ли изненади? Имаше много изненади, имаше много неочаквани удари. По принцип, ако това нещо се случи извън пистата, в която сме се намирали, със сигурност няма да е приятно. Но на първо място искам да благодаря на моя екип, на екипа на Имен Барбар Шоп, на екипа на Краси Шукадаров, защото без него със сигурност нямаше да участвам. Той помогна много в направата на нашите коли. Дори и по време на състезанието с него, понеже последната битка беше между двама ни, той слизаше от неговата кола, за да поправя моята. Но като един истински джентълмен, помогна ми и съм му благодарна. Ти в реалния живот всъщност си фризьор. Как гледат на теб твоите приятели, които се занимаваш с нещо такова типично мъжко занимание, поне такъв е стереотипа за автомобилизма като цяло? Аз в реалния живот съм бръснар, не съм фризьор, което също е огромна разлика. И за мен това също е предимно мъжко и хоби, и занимание, да. И повечето хора около мен, повечето ми приятели ме познават и знаят, че като цяло аз съм едно мъжко момиче, справям се доста с тези неща, затова реших да го покажа и тук на терена.
и отивам към Крум, който тук ще паркира зад гърба ми. Кажи ми всъщност за теб какво се случи на надпреварата. Еми, имах противник, който беше много подготвен, с много здрава кола и беше много хубава битка. Между другото, твоята кола също изглежда доста здрава. Колко време ти отне да я направиш? Еми, 2 години преди я почне състезанието и 3 години я карам. 5 години я правим вече и за всяко състезание модифицирам по нещо, преправям, подобрявам и така нататък. А откъде си набавяш материалите? Всъщност мога ли да опитам колко тежи? Ми, тежи доста. Аз съм я мерил, но над 1,5 тона тежи. В момента материалите си купувам от материалите за това, складовете за материали, железа. И от колко време се занимаваш с тази дейност? Специално с тая от 3 години кар. 3 години, 2 години при това правим колата. Има ли някакви тактики, тънкости, в които да можеш да надделеш, да преодолееш препятствията и, разбира се, останалите шофьори? Определено 50% от успяването на победата е тактиката. Трябва да знаеш почти всички шофьори как карат, на всеки както такова, да знаеш къде може да реагира, за да може ти да реагираш обратното, за да не се получават такива удари и да излезнеш читав от цялата ситуация. Предполагам, адреналина е най-важен. Адреналина е много голям. То затова е цялата тръпка, той иначе друго няма. Ами, само ще те помоля и на мен да ми дадеш малко адреналин. Колеги, аз ще се опитам да се закрепя някъде тук и направо да потеглим към телевизията заедно. Така че очаквайте ме скоро да се видим в студиото на преди обед. Надявам се да стигнем до обедните новини. Камене! Караш ме да се притеснявам. Не е добре това. Дръж се с две ръце, остави този микрофон. А вие, надявам се, да останете с нас и след рекламите, защото ни предстои